изпълнители: Лозар Палачев, Кристина Станова и Надя Дъбочукова. Седиш съвсем сама, като някой окаян ден на бъдни вечер. И знаеш ли, боли ме да те гледам такава. Става ми също тъй мъчно, както когато веднъж в Париж видях в един ресторант сватбарска свита. Младоженецът играеше на билярд с свидетелите, а булката четеше гастровано списание. Рекох си тогава: при такова начало, какви ли ще бъдат продължението и краят? Той играе билярд в деня на сватбата си. Тя пък е четяла хумористично списание, би възразила ти. Да, но това не е едно и също. И знаеш ли какво, Амелия? Сега смятам, че щеше да е по-добре, ако бе задържала буденика си. Помниш ли онази Коледа в провинцията? Колко щастлива се чувстваше на село, при родителите на годеника си. Да, скъпа Амелия, няма нищо по-прекрасно от дома, заедно с театъра и децата. Знаеш ли? Впрочем, ти никога не ще го разбереш. Виж с какво ще зарадва моите прасенца. Погледни я. Зализа я. Може да мига и да си върти главата. А? А това пък е пистолет с коркова тапа. За Мая. Изплаши ли се? Помисли, че ще стрелям. Не, сигурна съм, че такова нещо не би допуснала. Виж, ако на теб ти хрумне да стреляш в мен, задето ти изпречих на пътя ти, аз няма да се очудя. Продължава да се изтълпяваш, че от нашия театър ти изместих аз. Не, аз ти изместих от театъра. Не аз, колкото и да си убедена в това. На тази тема, впрочем, не си заслужава да поговорим. Ти все едно няма да ми повярваш. А това е подаръкът за мъжленцето ми. С лалета. Везла съм ги собственоръчно. Не обичам, разбира се, лалетата, но той ги иска навсякъде. Естествено, ти не си го виждала по пантофи, но виж какви малки стъпала има. И да знаеш сам, колко елегантно върви моят боб. Нали не си го виждал по пантофи? А ядосна ли е? Удря с крака ето така. Проклети слугини, които не могат да се научат да върху кафе! Сега пак тези кретенки не са срязали както трябва видео на лампата! После сваля пантофите и краката му мръзнат. Уф, колко е студено! И как ми смахнат идиотки, да не могат да поддържат поглед в камината! И още. Прибира се. И ей, той почва да търси пантофите си, които Мария е тикнала под бюрото.
Колко е тъжно да превръщаш съпруга си в шут. Във всеки случай той е мил. Мил и добър мъж, какъвто Амелия ти трябва и на теб. Защо се смееш? Какво? Пък ако искаш да знаеш и друго, аз съм сигурна, че той няма да ни изневери. Да, сигурна съм. Сам ми го е казал. Какво се хилиш? Когато бях на турне в Норвегия, онази противна Фредерика се усукала около него. Искала да го съблазни. Ама че гадост! Да има късмет да се яви, когато съм си вкъщи, ще й издера очите. И представи си, Фредерика съвсем не била единствената. Наистина не разбирам защо жените тичат подир мъжа ми. Вероятно си мисля, че що ме поправата на театъра, значи е влиятелен. А дали и ти не му беше хвърлила око? Нямам ти много вяра, но пък съм поне сигурна, че той не проявяваше към теб никакъв интерес. А и все ми се струваше, че ти май таеше нещо срещу него. Във всеки случай, ела до вечера у нас, Амелия, и докажи, че не ми се сърдиш. Вярвай, ако можеш. Би ми било особено тежко да те смятам за свой враг. Да мисля, че ме ненавиждаш, задето тогава застанах на пътя ти. Впрочем, наистина не знам защо. Толкова странно беше нашето запознанство. Когато те видях за пръв път, аз се оплаших от теб. Оплаших се и не смеях да те изпусна от очи. Където и да отива, каквото и да върших, се съзовавах край теб. Не смеях да ти бъда враг и затова станах твоя приятелка. Но когато посещаваше дома ми, винаги се възволяваше някаква дисхармония. Доладях, че мъжът ти не може да те понася. И тогава ми ставаше криво. Сякаш бях навлякла неудобна дреха. Полагах се възможни усилия да го накарам да проявява любезност към теб, но все не успявах. Чак докато не замина, за да се сгодиш. Тогава пък се установи бурна дружба. Като че ли в един момент ти дръзна да му разкриеш истински чувства, бидейки сигурност. А какво стана после? Защо се развали годежът? Защо тогава не си стъпила у нас? Защо не искаш да дойдеш до вечера? По-добре не говори. Сега разбрах, че не желая да стоя на една маса заедно с теб. Значи за това трябваше да бродирам лалета по пантофите. Лалета, които ненавиждам, но които обичаше ти. Значи за това трябваше да ходим лета на планина, защото ти не харесваше морския въздух. Значи за това моят син трябваше да бъде наречен Ескил, защото така се казваше баща ти. Значи за това трябваше да нося дрехи в твоите цветове, да чета твоите писатели, да ям твоите любими гозби, да пия твоите напитки, като например шоколада. Значи за това. О, Боже мой, ужасно е. Ужасно е, когато мисля за това. Ужасно е. Всичко идеше откъм те до мен. Дори твоите пристрастия.
Ушах ти се вмъкна в моята като червя и ябълка. Гриза ли гриза, дълба ли дълба, докато не стана нищо, освен кората. Исках да избягам от теб, но не можах. Сякаш разпервах криле, само за да се смъкна по-ниско. Сякаш лежах във вода с вързани нозе и колкото по-упорито се борех с ръце срещу течението, толкова по-дълбоко затъвах. Надолу, чак до дъното, където ти чакаше като огромен рак, за да ме хванеш в щипците си. И сега съм там. О, колко те ненавиждам! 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 Ти спокойно и равнодушно спрямо всичко! Без различно ти е дали има луна или не. Дали е Коледа или Нова година. Дали другите хора са щастливи или нещастни. Неспособна да любиш и да мразиш, стоиш като щъркил пред миша дупка. Но ти не успя да измъкне жертвата си сама. Не може да я догониш. Само я издебна. Ти не можеш сама да завиваш нищо. Не можеш да задържиш дори любовта на един мъж. Можеш само да я крадеш от другите. Стой си тук, този ъгъл. Знаеш ли, че заради теб го нарекоха Миши Капан? Стои си тук, четеш си списанията. Следи своите жертви. Претегля шансовете си като лоцман преди корабокрушение. Клета моя Амелия, съжалявам те. Знам, че си нещастна, но тук и озлобена, подобно на всички, които живота е намил. Не мога да ти се сърдя, независимо колко много искам, защото ти си в по-неизгодна позиция от моята. А що се отнася до Бог, това ми е безразлично. Какво значение има за мен в крайна сметка? И каква е разликата дали от теб или от някой друг съм се научила да пия шоколад? Освен това, шоколадът е много полезен. И ти си ме научила и как да се обличам още по-добре. Това само ме направи по-привлекателна за съпруга ми. И ти загуби това, което аз спечелих. Да. Възможно е в този момент наистина аз да съм по-силната. Ти нищо не получи от мен да ми даде много. Но със сигурност да намеряваше да стане така, че да поема по друг път, както ме направи. И да съжалявам така, както ти сега съжаляваш, но няма да го направя. И как става така, че всичко в твоите ръце беше безполезно и безплодно? Не можа да задържиш любовта на никой мъж с твоите лалета и своите пристрастия, както аз. Твоите писатели не те научиха на изкуството да се живее, а мен научиха. Нямаш си дори и мъничък, живичък и скил, въпреки че така се казваше баща ти. И защо продължаваш да мълчиш? Вярвам, че това е силно. Може би всъщност нямаш какво да кажеш. Отивам си, отнасяйки лалетата. Твоите лалета. Ти не пожела да случиш от другите. Не пожела да се превиеш. И заради това ще се пречупиш като сухо стъбло. Но аз няма да се пречупя.
Благодаря ти, Амелия, за твоите чудесни уроци. Благодаря ти, че ме научи да обичам мъжа си. Сега ще си отида вкъщи и ще го обичам. Няма ли да излезете да се поклоните?